Здравейте! Здрасти! И на Волн и Шичо, и мама готви и по-добре! Здраваме и не за историята неделя. Семейството ми бяхме. Здравейте! Казваме Елена. Здраво! Мама готви и по-добре! Здраваме и Хинус. Здраваме и Люк и Живот. И по-добре. Вече ли в по-хубаво? Лично. Това беше. И то се досиба тук. Браво ми е, ето ги! Има и прегавата. Ело тук, ма. Още ти. Мали ли ти баща? Мале, бегай! Ще дай бъде, да, ако да. Ще беше нашата стая. Мале, ще бъде там. Да, това ще на 800 кг. Ей, това. 7 минути. Ей, прати ги. Трябва да ги намалявам винаги. Като свърши тази глад и люпа, да? Дай го цункай. Чакай малко. И... Грай!